И време да представя Константин от първи клас. Здравейте! Аз съм Константин, както разбрахте. И добре ми е тук. И искам да дойде на сцената мой колега Петър Мартин. Здравейте, много благодаря за това прекрасно събитие. Искам да поканя много добра ученичка от моя клас, а именно Елица Петрова. Аз много се радвам за това събитие, защото аз обичам Коце като най-добър приятел. Той знае много неща. Затова искам да поканя най-добрата ми приятелка Ели Георгиева. Здравейте, аз казвам Елица Георгиева. Както разбрахте тук що от моята съученичка от първи Г клас. И на този фестивал ми е много любопитно да чуя думите на Константин за 10 най-малки държави. Сега искам да извикам Михаела от първи Г, моята съученичка. Както разбрахте, аз съм Михаела от първи Г клас. Много се радвам Коце да спечели това състезание. И сега на сцената искам да поканя моя най-добър приятел Мер. За мен е много голямо събитие, защото моят приятел Коце е за мен най-добрият ми приятел. И това събитие искам много Коце да спечели това състезание. И за това ще поканя. И сега ще поканя моя най-добър приятел Дани. Здравейте на всички! Много се радвам, който го спечели. И сега искам да поканя Сияна. Аз се казвам Сияна. Коце за мен е много умен човек. Той май се е научил от бебе да може да пише. Радвам се, че баща му и майка му са го научили да учи, да чете хубаво и само шестици и да има много успех. Сега аз съм Константин, както разбрахте, и ще ви кажа част от моя проект за 10 най-малки държави. И на 10-то място е Малта с площ от 30 квадратни километра, основана е 1974 година, континент Европа, население 511 000 и столица Валета. И на 9-то място е Малдивите с площ от 298 квадратни километра, основана е 1965 година, континент Азия, население 515 000 и столица Мали. На 8-о място
Левиш с площ от 269 квадратни километра, основана е 1989 година, континент Северна Америка, население 47 000 и столица Бакса. На седмо място е Маршалови остров с площ от 181 квадратни километра, основана е 1986 година, континент Океания и Австралия, население 62 000 и столица Мадуро. На срещу място е Лихтенстайн с площ от 160 квадратни километра, основана е 1719 година, континент Европа, население 47 000 и 400 и столица Вагнус. На пето място е Сан Марино с площ от 61 квадратни километра, основана е 1931 година, континент Европа, население 34 000 и столица Сан Марино. На четвърто място е Тувал с площ от 25 квадратни километра, основана 1988 година, континент Океания, население 10 740 и столица Пунапут. На трето място е Република Науру с площ от 21 квадратни километра, колкото Юли, основана е 1968 година, континент Океания и Австралия, население 13 000, за столица се счита, че е Ярен, квартал Ярен, а Ярен е квартал, където има правителство. На второ място е Монако с площ от 2 квадратни километра, основана е 1997 година, континент Европа, население 34 000 и 300 и столица Монако. И на първо място, с най-малко население, с най-малка площ е Ватикан с площ от 0,42 квадратни километра, население 1900, основана е 1929 година, континент Европа, население 862 души и столица